живо. Друживо. Айде внуко, казни го 400 евра, казничките. И защо бе тия 400 еврички? Що направи? Судар ли направи тази кръзнало? Те се опреяме. Защо те запират? Да отех да запишаваме нещо. Пишале нещо. Не съм смял колото да я возим. А они како возят? Они смеят. И унискафаница. Да. Пият локът. Ние не смееме. Другите не смеят. Да. Това Македония и аз няма признавам. Нели? Браво. Сакате ли да става полицаец ваш? Сакам. А? Сакам бе, аз нямам школа при отделение, ама сакам. Сакате ли полицаец да бъдете? Това школа бенцаеца, бе, нищо не е. А сакате ли вие да бъдете полицаец? Сакам. И що ги правят? Що ќе правим? Едно пиштол ќе взема и ќе се облечем и дрей и ќе застану на пато, стои. Младо, чекай да видам пиян ли си, не ли си. И ако пиян? И ако е пиян, дека ќе му пишем малко. Нели? 20 дарки, 30 дарки. Та не 200 евра, 300 евра.